Хора, четвърта част. Време и... Четвърта част, понеже има още доста бомбони. Няма още доста. Има още още като доста. за 2-3 Има още доста. Ма не ги яш сега. Добре, че... Да, един е тук по средата. Сега не ги ядеш. Да бе. Нали играем с тях? Сега няма да ги ядеш, чули? Да. А що ме снимаш? Ну? Що ме снимаш? Не да снимам. Дякую. Давай. А мене можеш ли да ме качиш верно, в обръщай се. YouTube? Какво? Можеш ли да ме качиш в YouTube? В смисъл? Да ми виждат лицето. Не съм. Ако искаш ме показваш. Искаш ли? Ми на мен ме сета, аз съм снимал в YouTube. Вау. Добре, хайде, обръщай се. С лице. Ето. Да видите, че наистина се обърнала. Избирам си... Ето този. Чакай да покажа и на твоята камера. Ето този хора си избирам. Давай. Така. Аз си избирам. Ето ме да ме видите. Красавицата. Аз си избирам ето този. Само да покажа и на моята камера. Малко няма да виждате нищо, но това не е истина. Не се обръщай, Сега ще избера друг. Би ти каза, че няма да виждате. Малко си какво правиш. Отдолу. Give me my телефон. Влог във влогъра. Ти ли почваш или аз? Ти? Чакай! Стой! Добре, за миг забравих кое избрах. Аз съм. Да. Сейф. Аха. Сейф. Казах, че да не ги ядеш. Не ги яш. Сейф. Умря. А не ги яш! Трябва да ги запазвам. За какво? Колко ще играем още? Ама не, защото искам да си направя топче от тях. Бъде се. Дали бяха достатъчни 6 игри? Няма повече. Няма повече. Няма повече кола. Окей, аре. Така. Тук сме. Сега да покажа какво избирам. Първо на моята камера. Избирам ето този. Сега и на твоята. Избирам ето този. Да, обръщай се. Да. Дори бързо. Хайде бързо, че ще ми свърши времето! Побързай. Много бързо. Отдолу. Сейф. Бързо! Бързо! Умря. Добре, Чао хора, това беше от нас.